Здравейте, ние сме Смей се БГ. Вървим към Гилпонар. Здрасти, Абел, обясните това. Така, това е път, който не сме много сигурни, че знаем, но мисля, че е напреде. И това е един аз го знам, мой приятел. Стефчо, трябва да обясниш какво въобще е Гилпонар. Хората не знаят. Гилпонар е една местност, където има люлки. Вижте колко добре обяснявам, нали? Стига да не взел безалкохолно. Алкохол да носи. Така бе. Ето това е нашата група. Здрасти. Това е Шон, който най-добре знае пътя. Аз водя. Аз съм Вики, която най-малко знае пътя. Аз съм Роско, която идва за 5 милиарда. Тук щяхме да дойдем с колета, ама... И пак не го знае. Добре, сега спирам за малко. Ще видите пак, когато стигнем на Гилпонар. Абе, нали преди малко казах, че щяхме да дойдем с колета? Ами добре, че не дойдохме, защото виждате този стръмен път. Това е най-стръмният път. Тук един път се пребих тук. Наблизо сме, хора, наблизо сме. Така, не ви включих кога сме още на Гилпонар, но ще видите след малко. Ето тук има дере. Не е чак толкова страшно. Христо изпреварва, турбодизел бегачка. Хайде, момичета! Момичета се тътресат заде. Да, наистина добре, че сме без колелета. Опа, сега пътя се развива на две и не знаем къде да продължим. Знам. Добре, Ей, натам. Трябва да продължим към ляво. ляво. Според мен е надясно. Наляво. Айде бе, изоставате. Локвичка! Тук на рождения ден дойдохме с един Land Rover Defender и затънахме. Да. Ето го пътя. Абе, като изброим, като изключим този стръмния баир, мисля, че ще да е добре да дойдем с колелета. Той си носи нож. Почти всички сме убедени, че не сме от тук, но Шон смята, че е така. Така че... Дано да е прав. Последно идвах преди една година и знам целият път все още. Ей, тук има стръмен баир, после завиваш надясно, там после трябва да завиеш наляво и после има една пресечка, където са две пресечки и трябва да завиеш надясно и после много напред и после наляво надолу към горичката. Някой разбрали? И после, може би, ще се върнем по пътя, който може да се минава с кола. Един друг път, който е по-кратък и по-забавен. Взели сме супер храна. Вики е взела семки, Шон е взел спагети и чипс. Христо е взел... Какво си си? Чипс, сандвичи, суджук, милинка и кифлички с шоколад. Аз взех чипси и гриски. А Вики е взела семки. Радост не знам какво. Аз направих 3 сандвича. Нищо, че сме 6, ама... Ще ги разделим на половина. Да, направо. Аз имам нож, че да го разделя. Да. Еми за момичетата по 3 да вас. Не, аз Вие сте гладни. Стефчо, всъщност аз няма да искам. Добре. Защото аз съм направил 6 са по-хубави. Не, вярно, моите са по-хубави. Моите са стъпенка шкала. Моите са с крема сирена и краставица. Да, мисля, че този път си го спомням. Не. Сега момчета се слушукаха нещо. Смятахме да правим огън, аз се нося запалка, ама сме без родител, тъй че мисля, че... Сега, ето пътя, който говори. Трябва да следим надолу. Тук Надолу? трябва да го блокираме с нещо. Надолу. Надолу сме. Къде сме? Надолу сме. GPS-а, за да сме сигурни. Ето, маркировка. Но това не е... Ето я бе, ето я. Да, ето маркировка, добре. Ето, още една маркировка. Насам сме. Ето, маркировката.
Гилбонар маркировката е синьо и бяло. Момичетата пак изостанаха. Момичета, елате. Шон бяга като за световно. Аз съм горе. Ще ви убия. Шон си носи нож. Ако почна да изваждам всичко, което си нося, видеото ще свърши. Растение. Имаш нож, бе. Да. Не бе. Пишете после долу в коментарите според вас дали, т.е. ходили ли сте на Гилбонар и бихте ли отишли? Първо трябва да им покажем Гилбонар Стефчо и тогава ще решат. Да, добре. Някой ден, който иска някой ден, когато ще поканваме хора тук да идват в Смейса БГ, може някой ден с мене, включително и Стефчо, Внимавай, става нож, бе. други, може да отидем в Гилбонар с вас. Който иска. Ама трябва да се абонирате на този канал. И да дадете лайк бутона. Трябва да направим giveaway. Ей! Giveaway, subscribe. Какво? Очаквах, че пътя ще е по-кратък. Ама не е кратък. Да. Това е по-дългия. Що не каза да минем по по-краткия? Защото ви искахте по пътя, който не се минава с кола. Този ми прилича съвсем добре за кола. Да. Направо. Даже има следи, ама мисля, че са от татове. Направо. Не, събрахме се в каза на географията. Айде де. Ето маркировка. Локвичка. Майко е тук надолу. Тук сме спокойно, знам пътя. После също пишете в коментарите този път, по който минаваме, дали става за кола. Или за АТВ, най-вече сигурно ще става за мотор. Да. О, леле. Не. Тук е една голяма сала. Уа! Оре, близко сме. Близко сме. Да, близко сме до Гилбонар. Тихо. Спрете. Ако чуете вода, сигурно сме близко. Май чух пихня. Има една чешма. Да, има чешма на Гилбонар. Шон смята, че сме много наблизко до Гилбонар, ама аз изобщо не си спомням този път. Аз съм ходил 6 пъти. Но Шон е сигурен, че Гилбонар е тук. О, да, тук е. Виждате отдалече Една къща. Гилбонар. Да, не се вижда. След малко... Ох, майко! Тук е път. След малко ще стигнем. Да, този път не става много за кола. Щом аз не мога да мина, камо ли кола. Някой Land Rover Defender може да мина. Така. Слизаме по този странен път и бягаме с 300. Ура! Гилбонар! Ами ние сме много добре. Може да се оправим по цял свят. Само да се ходим тук 6 пъти. Вижте колко е яко. Има си огнище. Къщичка. Сега ще видите люките. Това е най-голямата атракция на Гилбонар. Един мой приятел от тук се засили, скочи и се врасне в това нещо. Ама ние ще сме по-внимателни. Това беше от нас. Чакайте. Ето я чешмата. Това беше от нас. Оставете лайк бутона и се абонирайте за канала. И не забравяйте да пишете в коментарите. Чао!